Днес едно кратко видео, искам да споделя малко преживяване с този Opel. В един момент загубих къси светлини и двете, габарити отпред, ляв габарит отзад и габарита на номера и таблото изгасна също. Започнахме да търсим, разбира се, бушони, първото нещо, тъй като кружките си бяха здрави. Бушоните на този бус седят ето тук. Отстрани, махате тази пластмаса за чашата. Започнахме да мерим с мултицет. Всички бушони излязоха здрави, при което започнахме да се съмняваме в ключа. Разглобихме тук тези две кори, две видеи са отдолу. Извадихме корите, свалихме ключа, започнахме да мерим ключа. При много проби, понеже не знаем колко кабела с ток влизат в него и колко трябва да излязат, при една от пробите установихме, че на единия кабел, който влиза в ключа, няма 12 волта. Като го захранихме с 12 волта, при бутване на къси светлини, фаровете светнаха. Това ни показа, че един от токовите кабели, които влизат в ключа, го няма. Прегледахме няколко схеми в интернет. Долу-горе се ориентирахме какъв бушон търсим. Започнахме един по един да сваляме бушоните, защото ето го проблема. Този бушон реално е здрав. Самите крачета обаче са заминали и не дават контакт явно. При проверка с мултицет той си даваше, че е редовен. При смяната му той седи ето тук във ъгъла долу вдясно. Това е 25-та долу вдясно. Той отговаря за късите светлини. При смяната му получихме вече къси светлини, остана единствено габаритите и таблото. Ето този бушон си беше фъснал. Не знам защо мултицета също не го отрази. Хайде. Така, този е изгорял. Беше първи, втори, трети, четвърти, петия бушон отдолу нагоре. Петата десятка отдолу нагоре. Тя отговаря за предни габарити, табло и заден ляв с стоп. Не стоп, с габарита на номера. Това беше. Ключа установихме, че е здрав, така че не се наложи да го сменим.